този епизод ще видите. Имахме коалиция, когато почнахме трима човека. По-скоро двама, две минути по-късно, трети човек се включи при нас и разказахме абсолютно всичко. Искам да съм изсварени ръцете на масата и да кажа, ето аз победих с кеф. Дидо да каже, ето аз победих шиваната игра. Но 14 годишно лапе ще го види това нещо, ще каже, аз ще направя на съученика ми нещо тъпо, за да мога да изпъхна пред класната. Брат, аз съм... Много те харесвам, брат. Много те харесвам. Когато вече видиш, че нещата опират до това ти да си тръгнеш, тогава вече сме коалиция и всички сме виновни. Това е моята игра. Така съм избрал да действам. Ако ме изгонят, това ще е. Това ще е моят край. Здравейте и добре дошли в 28-ми епизод на Къщата на инфлуенсерите. Днес ви очаква голяма изненада. Ситуацията за Дидан не изглежда много добре. Сякаш всички се обръщат срещу него. Коалицията му се разпадна, но той още не го знае. Дали ще се спаси, ще разберем. Между времето да ви напомним, че кастингът за трети сезон тече. Запишете кратко видео, качете го като скрито в YouTube и ни изпратете линка на castingigrach.bg. Също така, приордърът на книгата на инфлуенсерите продължава. Вземете си я от линка в описанието на приордър и ще я получите с подпис от нас и шанс да дойдете в Къщата сезон 3 като гост на продукцията. Нека видим как инфлуенсерите ще получат изненадата на сезона и как ще реагират. Ден 19. Инфлуенсърите биват събудени с музика и Перси се крие в озонстаята, но не знаят какво ги очаква, като погледнат към телевизорите. А Дидо е притеснен за бъдещето си. Добро утро! Добро утро! А, кумба кафе! Къде си, бако? Ето, ако съм тук, обяснях на Мита, че сега, ако бяхме още в мисля, трябваше да си там. Трябваше, така ще се гушкаме, да. Да. Ето, как спа сам? Еми, сам, неприятно. Нали? Само Роси ме зави вас още Ивка. Ами не, 2 часа. Хора, видяхте ли? 2 часа ли? Вратнака, таймер, врата. Добро утро, е. Какво правите? За какво говори? На улице. Какво ще правим днеска, брат? Не, това е номинация. Това е номинация силно. Това е силно заради вцията и народ, че става пусна по номинация. Еми, по план караме и той, какво стане с това. Само дето с нощи бидяли. Роси и Нори с това, плънка Персия, сигурите на газерка, може ли за малко да ни идваш? Чувствам се много зле днес. Днеска е един много гаден ден за мен. Предчувствам, че си ходя, което ще е окей, защото явно не съм изиграл играта правилно. Усещам, че има предателство към мене най-вероятно от Нори. Така се чувствам. Много е сухо, човек. Той с тези номинации е много сухо. Много е суха цялата работа с тези номинации. Аз не мисля нещо. Защо не е хубаво? Няма си ходиш. А? Няма си ходиш. Да. Никой ще вземе. Твърде. Само ако нашия план. Не знам, не знам, това ставам вчера. И аз не знам. Това беше яко напил. Не вярвам да се напредали. Не знам, не знам, не знам, не знам. Какво такова? Гласуваме си, когато сме се разбрали и това. Не. Ако се напредали, ще е мега грозно човек, смисъл. Не може да си с някой и да ходиш и за другия отбор. Аз като отях да говоря с кумбата, казах на всички, че отях да говоря с кумбата. Да, да, с кумба съм. Бяхме се разбрали да не съгласуваме един за друг и вчера да ме века отпада. След трябвите деца скараха Ронси и това. Норче, добре ли си? Какво стана с нощите? Норче. Чакай малко, моля си се, човек. Thank you.
замислиш се. Персиколик аз съм. Да го изловим. Ще знаме, че се наговарят нещата. Да, ми избор. Ама защото... Каза ли съм? Габи явно има още някой. Какво правим по плана Каранг? Ами, тя нали няма да гласува така. Тя ми каза с нещи. И какво правим? Аз ще. Ясно. Ти си и това са ни аз. Помниш ли, като казах ми на цените, като трябваше да го сложиш в кумбата? Всичко са провали? Куда ще там няма жертво? Не, не, повярвам, не е така. Щото... И какво? Какво ще е тази седмица? Ами... Такова ще еш, да. Габи... Свършила работата. Няма какво. Да, аз ти казвам, че е супер очевидно. Хората ми са тъпи. Ама ти... Да не съм виновен само аз. Аз не казвам, че си. Аз просто казвам, че... Не трябваше да е в това начин. Правим каквото правим и си ходя и така. Усещам напрежение в къщите. Много напрежение. Има... Как да кажа... Известна доза страх според мен в хората. Скандала вчера преобърна абсолютно всички планове на всички хора в къщата. Някои към по-добро, други към по-лошо. Моята ситуация е към по-лошо, даже кумбата след това ме извика да си говорим, че отпада нашата оговорка, което му е направило лошо впечатление, най-вероятно, че изобщо съм го питал и някакви такива неща. И според мен е... ще събера 2-2 и ще разбера, че нали, аз съм част от другата колица, то е ясно, защото аз чувствах притеснат във ъгъла, със сигурност, понеже ще му намеря, че съм силен играч и всякакви такива неща. И ако не търсех някакъв начин да събера мои хора, които нали, да подсигурят, че ще гласуват за други хора, не за мен, със сигурност чаках за мен, може би, напредните номинации, не знам. За мен това беше единственият изход. Имало е някаква агитация нали, към гласуването, но аз това решение съм си го взела още от преди това. Не било, защото някой ми е казал да го направя. Аз примерно не смятам, че съм в колисата, защото аз в крайна сметка гласувам така, както аз почувствам, че искам да гласувам. Разбрах доста неща. И ако са има номинации, знам какво да направя. Не смятам всичко е като преди, не. Не, защото имаш удар срещу партията и сега вече не мога да... Да, имаме и топци тук по вратовете, изписани сме целите. Това е, няма как. Котарачето и Елеонор също се отдръпват от Дидо, макар той все още да им има някакво доверие. Това ти? Ами вчера ми беше много кофти. Вчера говорих с Перси. И наревах. Аз зато и после... Ти си плачкал. Много ревах, да. И оттам се разсъних и зато и ми беше кофти, не може да заспа. То като се разстроиш е нормално. Ми не човек просто ми писна, разбираш ли с тия работи, колици, моли си направо. Аз като разбрах вече какво се случва буквално, защото аз не все усещах какво става. Дали бе? Да, да бъда честен, да. И изведнъж като някакви други неща се случиха, тогава установих, че по-добре да се да някъде по средата. Ами не, това не е добре също. И това не е добре, да. Щото така накрая в най-гадния момент ще трябва да избираш и можеш даже и директно да ти кажат. Не, принципно, да. Мини ти започна да ме напрягам. Аз не иска цял сутрин бягам от него. На ти не виждате, че аз това... Преди малко ти казах за мазането. Да. Ама аз не искам някой да ми се мазне, да ми хареса да си спаси зад някого. Такова. Аз виждам, че не само на теб, че са мазни, по принцип. Аз виждам, че най-вече на Алекс. Най-вече на Алекс това ме побърква. И... Защото... прави сено, че е ненормално и два часа по-късно Алекс ще заповядай, Алекс ще иди си какво, да Алекс ще права си, Алекс да. Ще той права, някакви такива. И гаче, това е супер лицемерно и се усеща една фалшива енергия от него, нали, фалшива позитивна енергия. Много. Да, усещаш ли, че усещаме. Сега дето идва и почва хи-хи-хи. Аз не съм ял цяло сутрин. Мисля, какво да направя, че не си ял. Само искам да те питам нещо, замислил ли си
Той защо примерно не стана в коалиция с КПД? Замислял ли си? Защото смятам, че сме по-лесни пионки. Точно така. И не само, че сме по-лесни пионки, ами че ако случайно стигне до финал, ще е с лесни хора, с които да се изправя. Точно и да може да спечели. Да. За лагера, който уж бях, не ми харесаха нещата как се развиха и затова се отдръпнах от там и сега съм пострадател. Ами пострадател може да е най-болезно, може и да не е. Вау! Окей, летс го! Хапиш? Битка! Това може да е измама. Как така? Може да няма битка, просто да сме с тениските. Не, според мен ще има битка, аз се надявам да има битка. Елиминация с номинация е много напрягащо. Да, и когато има мнозинство, не е окей. Okay. Не е интересно. Да, затова е. Както се казва, здравейте, драги инфлуенсъри! Здрасти, бъде! Здравейте, водещи! Отново показваме, че нашата продукция е пълна с изненади и днес има още една изненада. Някой от вас ще си тръгне днес. Най-накрая! Или пък някой от вас ще дойде. Кво? Посрещнете нашата изненада! Айде на изненадите! Когато видях на терена 4 колонки, помислих, че ще има някакъв вид балотаж и те, които са на балотаж, се състезават, нещо такова. Но се оказа една добра изненада, че някои от вече изгонените участници ще се върне в къщата. И въобще не съм очаквала, че някой ще се върне. Беше голяма изненада за мен. Брутално. Велик момент. Велик момент. Много се изненадах. Всичко друго очаквах, не и това. Се бият за влизане ли бе? О, това же е много яко! Къде ходиш, Матришло? Боже мой! Как сте бе? Оу е! Гад якото! Как си? Средна работа. Средна? Средна работа. Бако е ял? Бако е истък, един Биг Мак преди да дойде. Идвам да се връщам при тебе. Велико! Това не го очакваше абсолютно никой. Да, това е брутално, наистина. Както виждате, днес един измежду тях ще се върне в къщата. Габи е възпрепятствана, има температура от 39 градуса и няма как да присъства. И това са четиримата участници, които вие изгонихте. Някой отпадна от битка. Някой от тях ще се върне днес в къщата след битка. Всеки ще има помощници. Двама от вас ще помагат на един човек. Понеже сте 9, един няма да помага и ще почива. Изберете кой, да. Дратя. Марианов, добре. Марианов, ти няма да помагаш. Ти ще гледаш, а сега ще ви обясним битката. Претендентите за завръщане в къщата са завързани с въже, което двама други ще трябва да развържат. В момента, в който са свободни, продължават към следващия сектор, където с помощта на щипка и чаша пренасят вода през трасето, която изливат в кана. Претендентите трябва да напълнят каната с вода до момент, в който могат да вземат кутийката, в която има ключ за кутия с пъзел. Който първи направи квадрат от парчетата, влиза обратно в къщата на инфлуенсърите. Всички участници, готови ли сте? Да! Започваме след 3, 2, 1, старт! Дидо и Елеонор имат страхотна тактика. Давай! Отгоре, нагоре трябва да е, назад да дай. Доста интересна схема за Томас. А ти кажа скачваш, давай! Браво! Отвивай! Чакай да таковаш го, стой! Абе, добре, бе, давай, бе, скача, спокойно ще разби, бе! Томас е най-близо! Дай! Вижте какво правят сините, вижте Рони какво прави! Вече помага им, бе! Опа! Продължавай! Така повече ще се изморите! Направо на възел го примятай!
Още един, още един път. Аре, готово. Готово, тръгвай, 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 тръгвай. Томас тръгна. Томас е първи и ще налива вода. Минава през гумите. Внимателно, по-бавно, не хаби вода. Готови сме! Гош също е готов. Ей така, да, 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 това че е играта. Момчетата вече са готови. Наклони напред, изливаш бе. Хайде, Гош. Анджи и Веси са в очакване. Много лош стратегия, да. Видяха, че стратегията била. От тебе я взеха. Много силна. Веси също е свободна. Браво. Мамка му. Анджи почти е свободна. Супер се справи, благодаря ти. Отиме. Свободна е. Да, Анджи! Анджи тръгва последна. Внимателно. Дай, Веси. Томас е най-напред. Гош е доста близо. Натискайте, тигри, айде! Наравно сте, Гош, браво! Анджи може би е най-назад. Трябва да забърза. Гош и Томас са капка до капка. Анджи трябва да забърза, ако иска да има шанс. Томас напред с около 3 чаши, ма внимай да не развиваш така, човек. Е, Веси, тя е много добре, браво. Веси, давай. Айде, Томи, айде, Анджи. Може би всичко ще се реши на пъзелът. 100% ще бъде на пъзел. Може да вземете топченцето, когато е догоре, до абсолютния максимум. Анджи сякаш не стигне малко, Веси. Томас почти е готов. Още една чаша последна. Може би една или две чаши ще му трябват. По-скоро две чаши за Томас. Айде! Готов е Томас за пъзела. Перфектен квадрат, реди го върху дънера. Перфектен квадрат, казаха перфектен квадрат. Аре, натискай бе, Гошка! Давай, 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 давай! Айде, още две чаш! Давай, Анджи! Давай, Веси! Айде, Гош! Айде, Веси, айде, давай, Анджи! Айде, Гош! На Анджи, според мен, остават около 3 чашки. Двамата имат затруднения с пъзела. Давай, давай, давай! Анджи е готова за пъзела! И сега разкатах! Две чашки, Веси, давай, натискай, натискай, натискай! Ляво от дясно! Веси, не се отказвай, както гледам, има доста затруднения с пъзела. Айде, Веси! Ай!
Леси е готова също. Мили ми готов. Как трябва да се получи? Перфектен квадрат с всичките части. Това е по-към правоъгълник. Да. Всички ще редат пъзела. Всичко се решава в последната фаза на играта. Айде, Веси! Айде, Веси! Гош има някаква идея. Айде, Гош! Айде, Гош! Айде, Гош! Треперите им ръцете на всички. Родничък е пъзела. От тези форми може да се направят доста други форми, но търсим перфектен квадрат. Вей си направи къщичка. Къщичката на инфлуенсерите. Томас, какво се излагаш, бе? Томас е от най-много време на пъзела. Гош прави абстрактни фигурки. Реално абсолютно всеки един от вас може да спечели в този момент, защото остава само пъзела. Навсякъде има някаква идея, но никъде не се доразвива. Странни форми виждам. Закучиха се. Закучиха се, да. Веси мисли, че е близо. Или не е? Ами, по-скоро не. Минава трактор с около 13-14 км в час. Това е скоростта, с която нашите участници нареждат този пъзел. Анджи има някаква тактика. Виждам, че две фигурки въобще не е променила от самото начало. Ани, им казвай сега! Какво да им кажа? Ти си доста далече от... Забавно! По-гаден пъзел не можахте ли да намерите? Заповядай, заповядай! За тебе го правя! VAR, квадратът е перфектен. Абсолютна драма за пореден път. Анджела беше последна и успя да нареди пъзела. Браво! Браво на Анджи! Браво, Анджи! Ама, искам да благодаря на Алекс и на Ивка, защото се справиха наистина много добре. Абе, справиха се последни. Искам само да кажа, че Алекс започна с много добра стратегия и тактика за разплитането на въжето и следователно другите също видяха и започнаха по същия начин. Така че аз го смятам за много силна победа. Томас имаше най-силната тактика. С Дидо и Нори му помогнаха, може би, най-добре. Но после на пъзел се закучи. Всички реално застанахте на пъзел и се изравниха силите. А вече беше на едно парченце, само трябваше да го обърне огледално и щеше да го нареди. Така ли? Да. Така ми е било описано. Анджи може и да я вързва. Това е положението. Тя ще се върне в къщата на инфлуенсерите сега. А Веси, Гош и Томас. Отиват за втори път ви изпращаме от къщата. Томас, Ваце, направихме всичко възможно. Сега да пребираш. Пребираш се, почва да режиш такива пъзели, защото... Не се разправя, не. Не, ще съм много доволна. Когато излезем, парти вкъщи. Да. Не ме е яд. И ще ви кажа защо. Защото в предаването, когато аз излязах, момчетата от моя отбор ме номинираха за това, че аз съм най-слабия играч. Еми днес показах, че хората не трябва да съдат книгата по корицата. Всъщност играта премина много добре в началото и с водата, айде, нали, първият елемент с отвързването на въжето мина перфектно. Нори и Дил се справиха повече от чудесно. Ами аз лично не съм искал да влизам, така че на пъзела не съм се напъл да го реда. Видях, че съм на прав път.
но нещо ми куца. И докато се чудех кое да разместя, Анджи беше готова. Ако бях влязал в къщата, със сигурност щях да зарадвам страшно много Дидо. Защото след отпадането на Габи, доколкото видях, доста по-различно. Казвай преди, че всеки изминал ден те стават все по-силни. Ако бях влязал, щяхме да изравним силите, даже и може би щяхме да поведем. Стига Ронси да не беше издънила отново нещата. Не си бях изградила никаква стратегия, ако вляза вътре, въпреки че бях сигурна, че ще се изправя срещу много, не толкова видни коалиции, подмолни номера и говорене зад гърба. Аз дойдох с Анджи да я подкрепа, понеже тя има недовършена работа вътре. Така имаше желание да се завърне конкретно към някои хора. Влизането на Анджи в къщата със сигурност ще внесе смут в КПД-то и в останалите от съкилийниците, да го кажа. Но съвета ми към нея беше да потърси коалиция. Може, според мен, може да намери в лицето на Дидо. Ако не бях аз, може би наистина бях за Анджи. Защото, съдейки по това, което видях дори за една седмица в къщата, трябва някой, който да им... да играе по тяхната игра. Трябва някой, който да им разкаже играта, както казва Анджи. Изненада! Анджела се завърна в къщата на инфлуенсърите. Веси беше буквално на едно парче от това да нареди пъзела първа и да победи дори Томас. Пишете в коментарите какво мислите за завръщането на Анджела и ще избухне ли пак къщата със скандали. Какво ще се случи с Дидо, който остава да вярва само на котарачето, без да усеща, че дори и той го предава? Нека видим как всички карти ще бъдат сложени на масата. Добре дошла, Фала, отново. Благодаря. Кой има за ядене? Нищо няма за ядене. Това пък изобщо не го очаквах. Аз исках вестка. Аз изобщо не очаквах, че Анджи ще го нареди. Предполагах за Томас, примерно, за Веси, ама за Анджи. Къщата пак стана хаос. Това пак ще има викове на стилката. Влизането на Анджи лично на мен по никакъв начин не ми пречи. Окей съм. Аз малко и бях ядосан, защото като си беше... като отпадна, нали, като си тръгна, а тя нещо ме погледна в очите и каза, няма да ме се умите, няма да ме пречупите толкова лесно. А пък, аз мисля, че бях единствена, който не беше я номинирал. Вика крещи, прави струва, но като бях болен, беше единствен човек, който, нали, помоли доктора, дойде бърни към да видят топъл ли съм, как съм. Ценя го това, сега не мога да си кривя, защото се правя на глупак. Със сигурност Анджи ще дигне енергията и тонуса на къщата и децибелите. Предполагам, че ще има така леки скандали. Влизането на Анджи не ни помага, защото тя не е била от нашия лагер преди това. Ние нямахме и лагер преди да се случи нещата, които случиха миналата седмица. Ние лагер го създадахме вчера, след получена информация от тайни агенти на КПД. И вече имаме двама назначения, има не мога да и какви са, защото все пак са тайни. Добре, а какво? Как е бюджета, храната, всичко? Имахме ядене до днес. До днес? Мале, защо е толкова мръсно, бе, хора? Аз кое е леглото? Това празното предполагам, или? Това вече не знам. Ма то няма чаршафи! Чувствам се развълнувана, ако трябва да бъда честна. Не бях изненадана от реакцията на хората, но съм много доволна от себе си. Аз лично забелязах как рязко им изчезна усмивката от лицата, която аз победих, когато реших пъзела. Доста хора не иска да съм тук. Сега ще е забавно, ще се караме. Да, и не само. Гоша исках да се върне, може би, най-много от всички. Просто защото той е душичка и ако Томас беше влязъл, щеш да ми отложи, може би, плановете. Просто трябваше да го номинирам още веднъж, за да го изгоня, ама после щях си продължа пак. Постоянно се променя плана ми. Плаваще. Анджи е първата, която ще потъне в пясъците. Мале, отвратителна мръсотия, направо съм потресена. Трябва да се чисти тук. Може някой от продукцията да ми даде възглавница, защото не се нося моята, този път забравих я мамка му. Ето ти, тук има една свободна от другата. Той ли? Тя ще трябва някаква каловка, нещо. Дори след завръщането на Анджела, плановете на Дидо продължават да куцат. И той усеща как коалицията му се разпада. Друго само те имам доверие вече.
Така. Вес, колко беше близко да влезе? А? Колко е била близко Вес да влезе? Да, бе, тя за едно такова. Поне знаем кой ще ме номинира първо. Не, е вярно. Тя ще ме номинира. Перси. Не. Не, тя Перси. А, и не. Цял ден ме е кофти, усещам, че съм фърлили под буса май някои хора и това за мен е много лошо, защото нашата коалиция не съм, не бяхме коалиция, не съм аз шеф или нещо такова, не съм аз надъхал всички. Това беше много странно. Да, очаквах се, аз не съм очаквал въобще. Кого говориш? Аз мислих, че отиваме на битка. Аз, ако трябва да съм честна, ще бъда напълно откована. Не исках Томас да се връща. Да, също. Забеляза ли, Дидо, веднага как скочи? Да, веднага, да. Що? Най-що? Защото беше шанса ми, примерно, за още, още веднъж колеги. Още един човек, да. Да. Дразнахме някакви неща и то много, много по-шаха да ме дразна. Тук ли? Ага. Е, казвам ти, аз и вчера го говорих. Ме дразнат такива манипулативни игри. Аз го казах вчера на въпросите. На кой? На Дидо и на Ронси. А Ронси каза, че не е участвал в такова нещо. Мислиш ли? Не. Тя решила. Да. То не е до решаване, то никой не знаеше за кого се гласува. Не, тя знаеше. Дали? Те са и предложили коалиция и така нататък. Ти не знаеш ли, бе? Кой, бе? Казах кой е предложил коалиция? Абе, какво ти става, бе? Вчера го говорихме тук. Дидо е предложил коалиция. Дидо, Томас, Нори. Котарачето е бил в това. Бе, те щаха да ни очистят един по един и да останат те. Да. Обаче нещата се завъртяха. Не, Ронси игра играта и то много добре. О, да, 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 да. Много добре игра. Аз между другото много бях запалила точно заради нея, защото пък аз до последно, Алекс като ми каза, казвам на Алекс, викам, това е мисия на Ронси, викам, Ронси не е така. Моли на 18-тия ден ми кажи да разберем, че... Аз разбрах на 16-тия ден, че някой има стратегия. Какво ми говориш? Аз направо не знаех къде съм попаднала, разбираш. Пък аз предишно, когато някой ме настъпя, много се такова. В смисъл не съм... Да, да. Аз съм си малко крив човек. Ти вчера не трябваше да викаш Рони да такова с нас. Мишото? Не съм викал никой. Как бе? Питай ги. Вярно ли е, че еди кой си човек, знае за кой говоря, е организирал това? И те ми казват да. И аз викам, добре. Аз за Нори не знаех, за Ронси съм сигурен, че тя е вътре. Е, Нори е... Съмнявам се, да е вътре. Пристрастна просто. Нори е пристрастна, да. Тя вчера лева тук, Нори, аз ще обяснявам някакви работи. Тя за кой гласува? За кумбата, бе. За кумбата? Е. С другите 6 човека. Ага. Един след друг с еднакви... Но вижте как се падна моя възд последно, видяхте ли? Да. Отивам да че Алекс им прави филийка. Хай се. Аз все пак си мисля, че мен ще изгонят ли следващата номинация. Просто го усещам. Моя обвинация, но аз съм виновен за това. Някой се е измил ръцете. Някой се е измил ръцете с мен, брат. Това е стало. Ама не точно. Май. Верно ли е спортива всичко? Всичко е проблемно. Това е много тъпо. Това е много тъпо. Моят приятел Томас, който има голямо желание да влезе, не успя. За жалост, този пъзел му се така доста труден му беше. Ние долу се мъчим да го наредим. Абе, труден си. Да, ама може и насам бе да е по-голямо как беше. Да, обаче така удължаваш и го правиш правоъгълник. Това е макета, по който са го правили ли? Леше, искам да дам да ти кажа. Дай да пам. Много е трудно. Много е трудно, да. Дайте да пам. Според мен просто нещо са по-големи части. Значи трябваше, видяхте ли отстрани, трябваше да е, той трябва да е в средата ми. Нямаше да му нафаля. Там е, точно там е, да, горе. Не, така ще няма сега такова. Да. Защото другия триъгълник не е там. Ма то пак няма, трябва да е такова триъгълниче така. Знаеш? Бе, там трябва да има квадрат, бе. Ето и го помня със сигурност. Много тегъв пъзел, хора. Много тегъв. Его е, перфектен квадрат. Всички части трябва да са. Нямаше да го наредя, аз стои нещо. Това не има шанс да му. Има просто... Ама така, виж тук. Не мога да е така. Е, така трябва да е това. Тук трябва да има такова. Да, и това. Ето го, да. Сега, стой. Не мърдай. Значи, две големи. Лаво и долу. Куб. Малък триъгълник. Обърнат малък триъгълник. Това и горен триъгълник. Докато някои учат пъзела, очаквайки го и по-напред в играта, Котарачето обсъжда с Анджела какво се е случило при нейното напускане и след това.
Много неща осъзнаха, малко по-късно, но ги осъзнах и се кефа и така останах. А ти осъзнах ли защо ме номинира мене? Кой е това? Ти осъзнах ли она как се закачи за тебе като кърлиш? Това го осъзнах по-късно, за жалост. Като това кърлиш. Нали на Елеонори бържа с усите? С роли спим на едно леко, говори с мен и обяснява как ни би ме номинирала и после ме номинира. И вика, ти се снимаш най-милото. Да, така е, ама поне не си пия мъжа за гледания в TikTok. Говорила, че хубаво, че съм се тръгнала някакви такива неща. Пък милата, спи с мен на едно леко, говори си с мен и се прави на приятно разсеяна. Тук са големи усоси, Гиджи. Защото хората не са свикнали да изкарват пари. И като чуят 25 000 лева и са готови да приебат всеки за тия пари. Това си твоето приятно, не съм коментирал такива глупости. Това изкараш, какво правиш, това си твоя работа. А ти мене видя ли какви смешни доводи? OnlyFans-а. Другия пък беше, баба му била работила жвачката преди 2 века. Ама като гледам сега, ти не си шеф на кораб. Тъпото е, че влязах много открита към всички аз. Ама и за тази седмица няма да е така. Здрай си. Да. Това ще ти кажа само. О, няма да се здрай изобщо. И само внимавай с кой говориш. Кой? Исус. Ти той е много гладен и той. Исус. Само това ще ти кажа. Аз знам, че е дома с много гадно. Аз това ти кажа, че ти няма да се следва щото. Ама, ме се тая и да съм. Аз влизам за да сваля някои маски. Реално. Обаче няма да почна от днес или от утре. Ето ги изчакай малко. Утре ми е почивка, от други ден почвам вече с пълна сила. Изчакай малко. Ах, тази Анчи. Каква е идеята? Всеки филми била, защото тук не сваля маски, не се бе облицявала от никой. 25 хиляди нищо не били. Прости да откъм. Дидо иска да изговори с основните си коалиционни партньори ситуацията и да разбере защо го предават. Какво съм? После искам се поговорим аз с тия Норе. А давай. Не, тримата. Какво съм? Искам се поговорим просто. Добре, ела, сега си говориш с мене. Тя отида да яде. А що се чувствам, че аз съм фърлене под буса тогава, като бяхме 6 човека? Защо? Що ме не ме питаш? Там просто, защото аз така го чувствам към мен. Че аз имам специално отношение към тебе, лошо? Не. Останалите. Точно дали това, което са им казали? А що само към мен? Защото реално става така, че те са били изманипулирани. Кои те? Останалите, които са гласували. Аз съм ги изманипулирал. Не, аз не го казвам това. Ами така, излезнало просто от ситуацията, защото си ме споделили, повече от един човек и ме споделил това нещо. Разбирам. Добре. Май някой ме е фалил под буса по отношението, по което виждам от другите участници. Подозирам кой? Ронси и Нори. По-вероятно Нори. Но те бяха двамата с нощи с Перси отвън, аз стоях при тях и Нори ми каза, може ли за малко да се махнеш, нещо такова ми каза. Именно там ми стана ясно, че нещо се случва. Книгата на инфлуенсърите, какво е това? Ще има книга. Ти са дойдали при тебе? Ти са дойдали при тебе? Дойде, ама аз ядах поп, бедах с Перси. Каза ми, че иска после да се видим с едно тримата, защото той се чувства с едно е под... сме го фърлили под буса. И аз му казах, че не съм взела никоя страна, защото реално аз не съм. Аз си на Перси му казах, че няма го съм за Дидо, защото той ми е близък човек в къщата и няма да го съм за него. Кой да е така правя? Не, аз просто ти казвам фактите, какви са. Аз ти казвам фактите в момента. Правя контратак. Знаеш кой имам предвид? Агитираш ли? Не те агитирам, направо ти го казвам. Разбирам те. И ти съм окей? Зоргай глас, Бунжи. Така не. Не, аз съм окей. Ще го покажеш ли? Проблемът е, че ти да се чувства с едно.
а пък всъщност той вика, ама ти беше сега страна, аз казах, не, аз не взех страна, аз след това съм като гласувах по друг начин, аз по този начин заявих, че не заимам страна, разбираш ли? Аз си гласувах и цяло на... Е, да, ама ти се събираш с нас, коментираш. Ама, аз събирам факт, но въпреки всичко аз накрая да стана на моята си страна. Еми да, ама това... Какво? Еми де да знам, смисъл едва ли не... По-скоро излиза така си иначе тип, тая страх да застанеш на някоя страна, защото и, нали, забираме са ние, и, нали, говориш там, да, да, така ще, така ще, и после, нали, в последния момент си променяш глас. Да. Дори! Обаче като не... Ти имаш ли веднеш запалка същия там? Направо тя подарявам. Верно ли? Не, не ти я подарявам, да, ще ме върнеш, а може да стои при тебе. Добре, защото добре. Защото ми е подарък, ама чай... Лилавата спомена. Аз като издържа, ще си взема, ама... Плана ми може би ще е да извикам Перси, да си поговорим двамата, да му кажа, нали, че е имал нещо, но не съм единствения, ако някой ме е фърлял под буса, да си помисли кой е бил и той да се решава какво да правят, но със сигурност виждам много студено отношение от Митко, от абсолютно всички страни от мен, все едно съм прокажен. Да видим дали ще успеят и успява 4-0. 4-0 за Великобритания. Перси, какво му става, бе? Не знам, бе. Кумбанди къде? Браво, бе! Перси! Тома! Какво? Сплав! Искам ти кажа някои работи, брата. Служим. Ми вярвам, че когато така от момичетата. Ронси и Нори. Особено на Ронси. Помниш ли, когато Алекс вижда да събере всички и да казва нещо? Това, да се разкажа ли? Защо? Защото Ронси искаше да говори с нея, да настрои Алекс в групата. Аз казах, не ти отива да говориш с Алекс. Алекс не е такъв човек, тя няма да го направи. Тя на всичкото отгоре отиде, скараха се, после станаха драмите. Не, не, това е 5 дена след това. Това е още при... къде си говориш от Томас? Тя нарочно, тя направи така нещата, ги извъртя, да ни гласува, за да не я набележите. Братле, няма как аз сам да отида. И те да кажат, да, добре, правим го всичко и после да го направят и после да кажат, аз не съм участвал. Да, ме сега вълзвати, сварват се тръжкат. Ами да. Ще хвам да те номинираме тебе, заради единствената причина, че ти си организатор на това нещо, но в момента, щом се измиват ръцете с тебе, тръгнат да станат. Трима човека бяхме и после, okay. Ромо си продължи сама, аз ще отида да говоря с Алекс. Това според тебе не е ли да нагитера? Ти драмата не чу с Алекс, дето ревеше тук, искам да се насъбира всички да говорим. Е, това го каза, да, Алекс ми каза всичко за това. Смисъл, да, ще да говори. Точно за това. Тя отиде сама на своя глава, без да аз викам, не дей, говори с Алекс. С Алекс няма да стане. Защото, нали, сега никъде си имаме план. Да, okay. Да, не, всеки може да участва в него. Да. Това е Перси горе ли? Да. Перси отвънка. Играта, почва да се обръща с нищо. Те, Пронси. Късметът те напуска. Ело бе, дариш ли? Участвал съм, но не съм сам аз. Само това искам да ти кажа. Мисля, дори те много взех. Дай. Върти опашка, ако те нещо е същия. Ела малко тук да изляда и пред тебе, че ми писна вече да има драми, брат. Иди да майката буквално. Що? На пангала са го изфърлили. Под влака му фърлят, брат. Кой? Под влака го фърлят коалиционните му партньори. Кой? Всичките, които гласуваха за тебе, бяхме една коалиция. Ага. Тайна коалиция. Всичките, които реват и се кълнат, че не са гласували нарочно. Също беше от нас. Обаче тя искаше, когато гласуваха за тебе, изненадваш всички, нали? Беше явна коалиция. Няма как да гласуваш. Това го разбрахме още също. Още тогава, да. Само че не знахме кой човек. И... Не, ние всичко го организирахме. Почнахме и трима човека. Трима човека бяхме, като си го говорихме това. И това, и то не е персонално към тебе. Просто решихме, че ти си най-силният от всички физически и затова. И идеята е, че ме фърлят двете момичета, мене под... И котараката е фърлят. Че аз съм напочнал всичко. А ние бяхме трима дедно започнахме всичко. Аз котарачето и Нори. Си говорихме първи трима горе в това. Аз после споделих на Том, защото ми е близък. Рон стои тя под някое време и те. Ако те ръкаш се остро, така и веднага изгласти по-сло него пред вас. Защото виждат, че нещата върват на зле, брат. И като върват на зле, нещата какво става? Бягаш и подвиваш опашка. Аз никой не съм правил никой. Аз поне като се фана за коалиция, няма да всичко, като се разбрал и го правиш човек. То много е подмолно да казваш, аз ще гласувам, нали, всичко е наред и да отида да смени гласа вместо за тебе за Томас. И да всички в коалицията. Да, еми не знам, брат ли. Не, аз мисля сега в момента да вас събра всички и да го кажеш всичко през всички. И да рестартираме играта, брат. Пък който какво иска? Доста готино би старо. Брат, мен ми писна.
защото не съм само аз виновен. Те много тежко газа, огърба го. Брате, ти в момента, в който се съгласиш, няма значение кога е почнал или не. В крайна сметка, по желание на Дидо, продукцията събра всички. И е време айтоския стратег да си излее душата. Така, имахме скрита коалиция от 6 човека, по-скоро 5. Един човек не беше от коалицията, беше вербуван с цел да не бъде изгонен той. Да, знам. Той се гласува за човека, който му беше казан. Аз бях този виновник, който каза това на Габи, защото според мен щяха да гласуват много хора за нея. Той ми беше приятна и така. Имахме коалиция, която почнахме 3 човека, по-скоро 2. 2 минути по-късно, 3 човек се включи при нас и разказахме абсолютно всичко, какъв ми е плана и какви са ни мотивите. Мотивите беше, че КПД са 3 силни момчета, които никой не гласуват за себе си. Ама да, те са просто коалиция, никой не гласуват и за други, ако останат прекалено много хора, а са само тези тримата, ще е невъзможно. Буквално те ще решават кой да напусне. Точно. Зато и трябва да трябва просто. И трябва, защото и тримата, и примерно ако сме 5 човека, те и тримата, като гласуват за... Да. И това си истина. Точно. Хо, тежко направим. Държим се. Кога се говорите? Да, говорим се за нашата отборна игра. Ти кога си говориш? Това си говорим, ме. И сега вече хората имат коалиция, работи е малко тегавите. Примерно КПД са 3 силни. Ако останат по-нататък хора, които са в много голяма коалиция и те решават кога да изгонят буквално. Ето и си мислихме. Аз точно това си мислих, много са ми на сърце обаче. Ма как не са, ма не. Да ви си да са останали 6 човека, прямо ти си тия 6. Значи се, че те са също тебе, защото те са 3-мата, няма гласуват един срещу друг. Да, и прямо ти си, твоите 3 класа ти свърчиш. Да. Те, че е нещо такова. Да, да, напълно се прави. Аз обаче ще кажа за кой няма, защото не мога, някакъв сърце ми така. Ми така много. Не, Кайпе, дето го оставаме за сега. Той е от нашата, той е печаля голям. Да, аз не мога просто. Аз въпреки, че ми така е. Те ще стане начин нещата, защото трябва малко да са... Трябва да ги разгоним все начин неща. Идеята беше следната, просто да разделим вашата коалиция, да не сте толкова силни. Това беше цялата работа. Почнахме го, аз и Котарачето. Нори една минута по-късно влезе, каза какво си говорите, директно и казахме за какво става дума. После тя предложи, че може да се включи Роси. Ронси, извинявай. Бяхме на тераста, включихме и нея. Аз с Тома съм близък. Включих него. Трябва да си говорим. А, измисли? Лафих си малко. С децата Кайпе. Също тях. Чува? Дето не, Кайпе. Разбра? Какво ще ти разкажам? Да. Нори и котето са към нас. И Ронсито. Ронсито не съм лафих с нея. Добре, митът Нори означава и Ронсито, брат. Кайпе, това е. Аз Габи по-рано я подхванах. Вика ми е трудно такова номинация, много гадно. Вика ми, този път съм различно ориентиран, знаеш. Почушна ли за КПД нещо? Това бяхме петимата, които бяхме решили да гласуваме всички за Кумбата. А, и Габи по-сък. Габи, само аз съм говорил с нея, тя не е от коалицията и казах следното. Ако искаш, нали, да се таковаш, помисли да не искаш да гласуваш за К, защото, нали, на нея беше много неприятно, защото те се разбираха. Тя реши обаче да гласува, защото, нали, все пак иска да се спаси. Не исках сега тази седмица, когато да я питам пак. Ами, да. Кажи ми за седмица. Стойко, извиня. А само викни Габи. Габи? Да? Ева. Кажи ми после, какво стана? Какво стана? Викате Ронси. Ела, нали искаш компютъра? Нали искаш компютъра? Да, да. Да, заповядай. Ако пуснеш за Като, ти ще се сейф със сигурност. Да ти го кажа така. Смисъл? А иначе, ако не, няма да съм сейф или? Не, не, не. Бройката в главата ми. А т.е. ти знаеш кой ще гласува за мен, така ли? За тебе не. Но знам за как горе долу, че има хора. Затова ти казвам просто. Ма ти си решаваш кака на сметка, какво ще правиш. Да, обаче дори знаят. С плюсовете, помните го. Какво стана? Имахме само по един глас. Всички от нашата коалиция си изпълниха задачите. Без един човек. Кой е той човек? Аз. Да. Съм за Кайпе. Ще пускам това. И за двама от Анли. Надявам се на някой от тях, иначе. Така че помисли се. Помисли се за... Те не се могат да ни вземат финала. Не бе, още двама да паднат и те имат една трета. Ох, не знам, на мен ще ми е много влично сега да гласам пример за Кумбата, защото аз много надъхвах на тази игра. Няма значение, е това част играта. Да, така е. Аз дълго номинирай тук, после 2 часа стоим, си говорим и си правим планове за отвънка. Ма да, никой няма да се разсърди за нещо.
Не, то вече не са, няма кой да номинираш. Но нямам, аз нямам. В смисъл на лични такива. Мен всички хора са ми приятели в къщата, но просто трябва и това като... Но аз съм като, ти най-. Да, като видя като план, аз наистина съм най-застрашен от КП ден, защото те ако ми пуснат три гласа към мен така и още двама човека, ще съм ти благодарен, ако удариш на умотвено за Кай или за Кафе. Ако този път ще пуснеш, ако някой друг фърли някой глас, да стане работа, защото според мен и Тома ще гласува за някой от тях. Ние с Тома сме си близки. Трябва на коалиция човек, аз не знам просто как да се правиш. Това накрая наистина те решили си един човек, той директно ще отпада, защото просто ние няма как да може да ги бием. Да, той дори на най-голямата, кой един да е Алекс да ми послучава, те тримата на номер, те ги 4 гласа и другите имат по 1, 2, 3. С какви мотиви? На мен на първо място човек, който да номинирам, беше Томас. И аз и на Томас това съм го казала и ще се види, когато се излъчва епизода. Следователно, когато аз трябваше да избера един човек, за който да гласувам, аз гласувах за Томас. Защото аз лично щях се чувствам по-добре той да напусне къщата, отколкото кумбата. И затова го направи. Това единствените ти мотиви ли бяха? Да, естествено. А мога ли аз тогава да попитам нещо? Аз искам много неща. Аз сега искам да попитам нещо. Аз ще ти разкажа абсолютно всичко. Има още много. Алекс, да. Не, защото тук идва пък моето объркване. Да. Когато ти дойде при мен на леглото, когато, нали, след партито, когато ти каза, нали, че те стават много силни, че те ще управляват гласовете и ти ме насочи към кумбата. То за тях тогава ще става все по-лесно, защото те са трима, пак ти казвам. Това значи, че те държат една трета от гласовете. Да, ма те са на различни мнения. Аз казах, да, че реално това, нали, че има такъв план, да, така е. Когато аз после не можах, нали, аз дойдох при теб след това да говоря, аз мислех да ви събера всичките и да говоря с това. Вас. Само че аз реших да не ви повлиявам на гласовете, заклевам се, въпреки че ако те бяха изгонили, аз щях да си изям газа, защото аз исках да те предупреда. Просто не исках хем да те предупреда, хем вие пък да вземете да се насъскате срещу теб, защото аз те харесвам много. И причината да изчакам това цялото гласуване беше, за да мога да видя каква е стратегията. Сега разбирам Ронси, защото аз мислих, че е Ронси в началото. Само че, пак ще кажа нещо. Ако днес нещата не бяха по този начин, Анджи да беше, беше Томас, Ронси пак ще да продължи. И това не я, това, че тя не го е започнала, означава, че не е вътре. Това беше първоначалната идея за гласуването към КПД. Че те са много силни, че държат три гласа и че никога няма да гласуват един срещу друг. Да. Нали така? Когато аз говорих с Алекс и когато и казах това нещо, тя ми каза, те не говорят кой с кой ще гласува, точно кой така, за кой ще гласува. Аз бях сигурна, че вие не сте говорили и аз го казах, че съм, никога не съм усетила между вас. Аре да каза нещо, моля ви, защото аз вече не издържам, почвам се нервя много. Само да се изкажа. Да. Следователно, след като аз говорих с Алекс за това нещо, аз се замислих, че най-вероятно тя е права и те не таковат гласове. Не си преправят. Това го разбрахме после, на втория етап. Така, обаче, Ронси ти ми каза и други неща. Да, кажи. Не ми ли каза, че не гласува за Томас, не гласува за кумбата, защото си мислила, че никой от нас няма да гласува и няма да следва плана. Така, да, аз казах, че не съм смятала, че толкова хора ще гласуват за Томас. Не мислех, че към Томас ще има толкова насочени гласове. И мислех, че с гласовете, които бяха дали останалите за кумбата, може би щяха да успеят да... Нали, да направя така, че той да си тръгне. Защото на теб ти стана тъпо, че той си е тръгнал. Това съм го казала. А не за идеята за кумбата. Ти си зрител. И вчера аз съм играла индивидуална битка за оцеляване, заедно с кумбата и аз през цялото време съм казала, давай кумби, можеш, ще биеме и така нататък. И на следващата битка и на следващото такова го номинирам, няма ли да изглежда смешно. Стана ми тъпо, освен че Томас се тръгна, че ти единствено от нашата коалиция реши да не гласуваш за кумбата и ще го кажа директно, защото другото, което ми каза, ще изглежда много явно и имаш се така за мен. Е, да. За мен имаш притеснения, че ще бъдеш нарочена, макар че сме толкова много хора. А ти ли ще не говорила с Алекс? Тя ще пъсне, да, ако бях гласува с кумбата, ще стане. Тя Рони ми каза, че гласува за вас. И ще... Аз ще съм номинирана следващата седмица. А нали срещаш как ще изглежда? Аз казала на Алекс за КПД и така и така. Аз си казвам, че просто не дава за пример и после гласува за кумбата. За мен в моите очи беше тази причина.
Така, аз това ти го казах, когато бяхме двамата в Озона и аз ти казах така, дума по дума, че не може 6 човека да гласуват по един и същ начин, защото е супер очевидно, не е ли така? Ако решиш да номинираш някой, не може 6 човека се наговорят и да гласуват по един и същ начин. Точно това ми бяха думите, които така ти казах в Озона за гласуването. Не, дайте да се... Дайте да се концентрираме върху един човек, защото ние концентрираме ли се примерно кой, който реши просто да е от тях, може да стане така, че да има примерно 6 гласа по 3 по 3 от някой, разбираш. Норито и котето са капа, капа. Защото първият като кажеш едно тя е най-важна работа, да не изглежда толкова нагласено. Ама според мен трябва примерно един да гласува за К и Д, друг да гласува за К и П, разбираш ли? Според теб окей ли е ние да имаме план, коалиция била то скрита, открита, каквато и да е била, да сме говорили и ти... Да си промена решението. Да, естествено, че е нормално да си промена решението. Добре. Почувствах се много нападнат от Ронси. Аз директно не съм я обвинил в абсолютно нищо, че тя е виновна или нещо такова, но тя се почувства нападната, може би, защото казах цялата истина и на нея това не се стори удобно. Може би. Има неща, които може би не искам да разкажа, защото Ронси ми е близка. Норчето мислех, че и тя ми е близка. Обаче, когато разбрах, че съм хвърляли под влака, не съм само аз. Ние за секунда, какво сме те хвърляли секунда, под влака? Секунда. Колкото съм виновен аз за тая коалиция, толкова е виновен всеки един от тях. Защо? Ако имаше нещо, да бяха дошли да го кажат на теб и на коалицията ви, преди да се гласува. А ние коалиция нямаме, да. Коалиция, бе. Ние коалиция нямаме. Аз вчера изрично съм казала, че срещу тебе няма да гласувам. Аз говоря нормално. Аз съм казала, че изрично няма да гласувам и че реално не съм взела страна точно заради това. Защото ти на мен си ми близък. Да, на мен ми стана тъпо, че ти се разочарова, че реално резултатите не бяха такива, каквито очакваше. Това го правим, за да изчистим нещата и да рестартираме. Не, наистина, да зачисти, брат. Смисъл. Не е нормално да номинираш, днеска го казах, не е нормално да номинираш един и същ човек по един и същи начин, 6 човека и накрая една част от тях да ми твърдат, че те не са в коалиция, защото това ми го твърдяха реално. Нори ми казва, че тя е гласувала за Кумбата, защото така е решила. И следващия момент ми потвърждава, че има коалиция, за да се гласува срещу Кумбата. И аз си викам, майката, каква е логиката в цялата история? Но аз задавах въпроса, Дидо ли е организатора и коалиционно ли е гласувано? И ти казваш, така с главата и двете ми казахте, имаше ли такъв човек? Имаше. Преди малко ми го казахте вие. Човек е с брада. Черна брада. И коалиционно решение е имало, обаче ти не си гласувала коалиционно. Как не си гласувала коалиционно за Кумбата, по твое решение, като вие сте били в коалиция? Аз не мога да си го обясня. Смисъл, ти си знаела... Защото моето решение е взето преди да стане въобще тази коалиция. Честно казано, преди да дойда тук, щях да почна да се извинявам, да си казвам колко зле наистина съм постъпила, че това не е редно. Но после замислих, че реално това е игра и всеки, така или иначе, ти си дошъл тук, за да спечелиш. Ти не си дошъл тук, за да създадеш приятелство. Ема, той ще бъде изгонен заради това. Смисъл... Ама човека, който е реално сега, е отишъл и е агитирал и е казвал за кой да се гласува, това аз ли бях, Дидо? Всички участвахме. Не всички участвахте. Това излиза, че вие сте били вече трима човека. Аз ще говоря с Алекс. Не, аз с Габи. Но почвам път с други, защото другите са към партия. Алекс, не му да иска да знам. Аз не мисля, че... Не, аз просто ще... Не, аз няма да ѝ казвам, аз само... Тактично ще подпитам какво мисля да прави на номинации и такива неща. Нор ли ме за да си спаси газа, Ронс ли? Спаси газа или Котарака се опитва се хареса на нас тримата, след като не им се е получило това да изгонат Кумбата, а не Томас и Габи. Демек им е спаднал вота. Това, което правиш в момента е много тъпо. Защото ти беше човека, който ходеше и казваше на останалите тия неща, разбираш ли? Защото ти на мен ми го каза това нещо. Това е след като... Да, аз знам, разбирам, че на тебе ти е тъпо, че е реално тази ситуация. Излиза наяве и се чувстваш гузно цялото това нещо, обаче не, ти постъпваш тъпо и нали се, ти сега го говори това нещо, обаче те по-ще излезнат записите, да, кой при кой е ходил и кой е агитирал останалите хора. Защото излиза, че аз и Нори сме агитирали Габи, което е пълна... Какво казах за Габи? Не, за Габи каза друго.
Аз бях този виновник, който каза това на Габи, защото според мен щяха да гласуват много хора за нея. То на мен ми прави впечатление нещо, което ви не го разбирате какво иска да каже. Аз в момента го разбирам като човек, който не е бил тук. Той се чувства все едно, че си измила ръцете с него. И го разбирам. Ама, според мен защо... той си измила ръцете с тях. За мен реално е нормално да има коалиция. В смисъл, ние сме тук за игра. Смятам, че скандалът беше too much, защото просто... Може би трябваше да се приеме малко по-нормално, защото това е една игра. Ние не сме дошли тук да ставаме приятели като цяло. Аз казах, моят глас, първото ми решение е да си тръгне Томас. Казах ли ти, че на предния ден съм била на битка с Кумбата и няма как на следващия ден, аз съм го подкрепила, през цялото време съм тичала до него и съм му казала, дай Кумби, ще стигнеш и на следващия момент да го номинирам. Не беше ли така? Добре, това го разбирам. Но искам да задам всички... въпрос към Котарач. Котарач, какво стана с какъв ви беше разговор с Диво? Аз реално му казах, че аз съм решил да номинирам някой, примерно Кумбата. Аз и на Кумбата съм го казал това, че бях решил отдавна. И оттам тръгна разговора, че са силно, после дойде Нори. Реално слушах какво прави, но както бях казал и тук, моето мнение нямаше да се промени и той каквото и да ми беше казал. Той беше казал за Алекс, но аз казах, че няма как да гласувам за Алекс по какъвто и да е начин, защото аз я уважавам. Много е важно да гласуваш за Алекс. Видя ли какво стана? Да, бе, аз чух някакви неща. Го. Задължително, защото става много следващо. Кумбата се отръпна. Ти си бяхме се разбрали с него, сега ми говорим, че това от нещата, което е много след. Трябва 4 класа с Алекс да имаме задължително. Чули? Да, бе. Може съм бил човек, къде да ходи да им напомня какъв е плана, но вече всичко си беше решено и си бяхме общували помежду си. Колкото съм виновен аз, толкова виновен всеки един от нас. Не, аз пак ти казвам защо не съм съгласна, защото ти дойде при мен. Да, ние сме близки, обаче това пак е манипулация от твоя страна, разбираш, защото ти идваш при мен и ми казваш. КПД са силни, те са трима човека, никога няма гласуват един срещу друг. Следователно, ние сме хората, които трябва да ги номинираме и да ги елиминираме. А аз ти казвам, че аз въобще не съм мислила по този начин и до този етап на играта, съм номинирала хора относно моето лично отношение към тях и това, което сме ми показали вкъща. Не беше ли така? И не казах ли абсолютно също за Томас, че за мен е важно да се тръгне силен играч, следователно за това ще номинирам Томас. Ако се промениш гласа да не е за така... Не, ще... обаче на мен е така, Ленче, втория глас ще ми отиде за Каби. Сметни се с техните после прибълташ обаче... Няма да се прибълташ, от нашия също има хора, които гласуват за Каби. Казвам ти след тази ситуация, която се разбира. Ма тя нещо не е направила. От моя гледна точка, той се опита да се прикрие зад останалите, Котарачето, примерно, Нори, че те общо са го стартирали това нещо, за което аз абсолютно не съм съгласна. Просто защото Нори е мъничка, аз вече виждам как мисли, тя просто не е човек, който би започнал нещо такова. Котарачето е душичка, обаче, нали, пак няма да го направи. Според мен Дидо това не го направи от... едва ли нещото да е мъжка постъпка, аз искам да изляза и да се призная, не. Това беше от нямай къде. Това е моето мнение. Въобще с какви очи ние си говорим и се гледаме и ядем... Искам да ме слушаш. Да, аз слушам напълно, няма да прекъсвам. Си говорим и ядем хляб на една маса и всичко и въпреки и се правят коалиции и бла-бла-бла. Ти чули някога някой от нас тримата да говорил за номинации? Проследи ли някога ние да сме имали един човек, който да номинираме заедно, като изключа Манджи, те номинираха двамата? Ма то беше отделно. Чакай! Моля ви се, нема карайте, викам, моля ви се. Аз ти дарах плюс, бе, брат. Знам, това коалиция. Това, слушай ме. Да, слушам. И смятате ли заредно сега двамата, тримата тук да се чудите кой на кой да хвърли топката? Не фалям никой топката. Вие сте виновни еднакво за мене и това е поведение. От те са жени, от теб въобще не го очаквам. Моля си такъв. Аз ще ти кажа мотивите ми. Може ли да кажа мотивите? Не. Другият човек, който бях нападнал, беше Митко, който директно се ме обиждаше. Аз просто не искам да му казвам нищо, защото няма смисъл в тази ситуация да изпадам в словесни спорове и да му казвам какви са моите аргументи за това, което съм направил. Той не го възприема, че това е игра. За мен е игра. И аз играя по начин, по който според мен ще е успешен, може и да не е, но това е моята игра. Така съм избрал да действам. Да кого е направил лошо това момче, бе? Хапката си дели? На никой не е направил лошо. И затова решихте, дайте да него в гърба. И сега, когато ние разбрахме, че вие искате да нашивате, изведнъж станахте много честни. Всичките. Шибайте с това, много тъпо. Не мога да правите така. И в живота е същата работа. Или си човек, или не си. Не мога да се събираш с някой, за да се качиш на гърба на другия. Ако в живота сте такива, по-добре да не сме в тази къща. Аз искам първи да си тръгна. Какъв е смисъл, бе? Да правиш коалиция, да изгониш момче, къде на мравката път прави.
Ако искаш да го биеш, ако си мъж, бий го на битка. Що ще го биеш с коалиции? Няма проблем да играем. Ма няма проблем, когато вече сте го направили. И сега, когато има коалиция, която ще вас шиба, рязко решихте да бъдете честни. Не сте. Дидо беше много искрен, защото наистина той трябваше по някакъв начин да се спаси Газа. Искрен беше от гледна точка на това, че просто нямаше какво друго да направи. Той съзнаваше какво се случва и това беше единственият спасителен пояс, за който можеше да се фане. Според мен и тоя пояс е спукан. Няма какво да си говорим друго. Аз съм казвал много хубави неща на това място, на това столче за него. И до ден днешен са истина. Той наистина са това, че е направил тази грешка, не означава, че е слаб играч. Не. Аз няма да бъда жена и да си изкривявам думите. Истина е. Просто харесвал го много. Да, вярно е, че тук сме да играем играта. Да, вярно е, че тук сме за да победим и така нататък. Смятам, че повечето ютубъри и всички хора, които са служат за пример, трябва да бъдат честни хора. Хора, които наистина да служат за пример. И ако някой, ако моето дете един ден гледа това шоу и си каже: ей, аз за да продължа напред живота, защо не се взема да се събера пет мои приятели и да набием един друг, за да мога му вземе закуската? Това за мен е неправилно. Господи, хора, искам само да ви питам, вие съзнаете ли какво ще излезе от това, бе? Вие съзнаете ли, че ставаме като всяко трето реалити, където ще излезем? Това не е адекватно, бе, хора. Гледам към всички, това не е адекватен пример. И ви го казвам с ръка на сърцето, защото в шибания шоу бизнес е така. Във всяка една сфера на шибаното общество е точно така, защото всеки подлага кръче на другия, Дидо. Така е. Навсякъде е така. Ние трябва да покажем нещо, което хората да видят и да кажат: ето така, искам да играя чиста игра. Искам да съм свалени и ръцете на масата и да кажа: ето аз победих с кеф. Дидо да каже: ето аз победих шибаната игра, взех си 20 хиляди лева с кеф. Роси да си каже: взех си 20 хиляди лева с кеф. Не съм доволна от това, което се случи. За мен е не, това, което излезе наяве или то, не знам даже как да го нарека, това е абсолютно кофа с повръщани лайна. А това, което направиха тия хора, просто това ще изглежда като пореното тъпо реалити, в което хората се карат и се подливат води един на друг и правят коалиции и заговорничат зад гърба си. Абсолютна рефлексия на това, което се случва отвънка. И едно 14-годишно лапе ще го види това нещо и ще каже: аз ще направя на съученика ми нещо тъпо, за да мога да изпъхна пред класната. Точно това ще се случи. Това, което се случва, е абсурдно. Съжалявам, аз не плачам нещо. Бъдете добри хора, бъдете добри, защото няма доброта, не знам дали го осъзнаят. Хората си правят шибано един на друг. Така, само искам да кажа нещо, никога не съм имал абсолютно нищо персонално към Кумбата и му го казах още отвънка. Това е към Митко. Кумбата е страхотен човек. Затова решихте да го Газа, защото е страхотен човек. Едното не е общо с другото. За мен е точно това. Добре, разбирам те, аз съм в грешка. След това, като се разбра, ще има контракоалиция, която ще бъде още по-скандално, защото то реално... Ма те за това станаха честни, бе! Брат, аз съм... Много те харесва, бе. Много те харесва, бе. Ме так, тая ситуация какво да направя? Кажи ми, как да го направя, когато се случи това нещо? Да отида да кажа, не имаме коалиция и да разбия всичко тогава ли? Как да го направя? Сега го казваш? За да се спасиш Газа ли? Не. Аз знам, че ще ме изгоните мен. Това ме е пределно ясно. Дидо, а може ли тогава да кажеш защо ти оня ден отиде при Кумбата и го помоли да не гласува за тебе? Защото беше плана, не? Нашия план. Не, ти правиш плановете, казваш ни на нас, после си сърдит, когато ние реално не изпълним това, което ти си поискал и когато вече видиш, че нещата опират до това ти да си тръгнеш, тогава вече сме коалиция и всички сме виновни. Аз ще излезна тук пред всички да видите колко съм чист, а в същото не, време... Не, не съм чист. Ама напротив... Просто исках да излезе истината. Не, ти в момента излезе да кажеш една истина, която на теб ти се иска явно да е такава, но истината е, че аз не съм била в коалиция с теб. Реално и ние сме коалиция. Аз, ти, Дидо и Томас. Аз не знаех, че ти са сълзис. Ето е мило, че видно, че ние сме. Не мислех, че е толкова, че... Аз съм с теб и Дидо, не съм с прямо Томас. Не, аз съм се номинирала. Аз, ти, Дидо сме на финал. Ставам, защото въобще сме много. Ти. Но да знаеш за каса сега. Иначе няма просвещаваме дълго. Пази ти гърба. И аз това. Аз ти бях приятелка, както и на Нори. И следователно, аз имам глава на раменете и решавам как да гласувам. Така, всеки се решава. Скоро до ушите сме повръщани. Вираш ли? До ушите сме. Не знаех, че не сме в коалиция, значи съм се объркал. Много е грозно това. Както искате го наричате, аз не съм разбрал начин, аз съм се объркал. Добре върви съвещанието на групировката. Много добре върви коалицията.
първата ни мишена е от другата коалиция, която е явна за всички КПД. Смятам, че ще се справим, да се сблъдне това, над което работим. Аз смятам, че ние сме по-голямата коалиция. Обаче ние не се знае за нас, което за мен е по-хубаво, защото по-добре да не знаеш кой е срещу тебе. А на този етап не мисля вече да правя стратегии. Ще видим как ще се развият първо следващите игри или номинации. Ако има игра, ще се боря на 1000% да спечелим и отделно ще се пробвам на 1000% да спечеля MVP. Ако не, ако ме изгонят, това ще е. Това ще е моят край. А ако беше си тръгнал Кумбата, щеше ли да мислиш, че коалицията не е хубаво нещо? Знаеш какво щахте да направите? Щахте да не изчистите един по един и накрая да се играете един на друг мръсни номера. Това беше моята да ги защитя, защото аз до този момент не съм играла нищо, но аз вече тръгнах да ги защитам, защото да се събереме няколко, за да ни изчистите после и нас. Точно така се почувствах и аз. Ако ти имаше възможност Томас днеска да тук на това място, както днеска, ако беше влязал той, щяхте пак да имате коалиция. Аз съм уверен. Уверен съм в това. И щяхте да не газа, но понеже ти не си... Молите се, аз мога съм оцел, но не съм селен им брат. Ти осъзнаваш, защото ти си умно момче. И осъзнаваш на къде отиват нещата, и осъзнаваш, че следващия, който ще си ти. И сега рязко изведнъж стана честен. За мен е това, дидо, е много работа и ти окавам в очите без да мигна, брат. Добре, съгласен с теб. Ако си съгласен, че правиш номера, не мисля, че вече има какво да говорим от тук нататък. Това, което каза дидо, рестарт на играта определено има, защото станаха ясни неща, които хората са видяли. Със сигурност мисля, че играта се рестартира след цялата тая ситуация, която стана долу. В началото, точно след нея, пак бях супер объркана, пак размишлявах супер много какво ще става сега. Не рестартира абсолютно нищо. За мен вота е ясен тази седмица. Не от моя страна вече не знам, честно казвам, след това, което се случи, но от хората, които излезнаха един вид виновните в тази ситуация, най-вероятно ще е за него вода. Аз сам най-ми яд за Кумбата и дадах на Дидо плюсче. На Дидо дадох плюсче. Наивник, прост червата направо да ми нямам. Мен ме дразни, че просто момчето е добър и в живота е така, бе, хора. Все добрите гледат да ги сто, бе, пичове. Защото имат много силни качества, защото един добър човек има много силни качества, затова е така. Защото за да бъдеш добър, трябва да си много силен. Всяко едно отношение. Аре, стига, отваряй тази игра да се приключи. Отваряй тази игра да им бъди век. Това е, просто искам да се извинявам всички и това е. В смисъл, знам, че ще бъда следващия изгонен. Примирил съм се. Дай ми вейпа, бако. Не. Дойде ми ново. Аз съм свикнал на такива отношения и затова. Това самото нападане, което си прехвърляха топката после един на друг. Ма ти ми каза, той ми каза. Какво значи няма кой какво ти е казал? В смисъл важното, че си го направил. Това, че си отрепал някой човек, но означава, който е накарал, ти си го направил. Аз не говоря принципно, в смисъл, че това с прехвърляне на топката ми стана още по-грозно цялата ситуация. Мен ме натъжава такива човешки отношения, защото все пак ние сме някакви хора, които сме влезнали тук да ни гледат хората. И даваме пример на хората, които ни гледат, че това е окей поведение. В смисъл, живота, хората си го представят, че е една игра и ти трябва да си готов на всичко само и само за да спечелиш. Което не е редно. В смисъл, ние сме хора все пак. Про мен човек винаги трябва да е на първо място човек и след това вече всичко остава. Защото с хора се живее. Човек до човек опира, никой не се знае какво ще стане и самите отношения не ми харесаха просто. Това е което ме разстрои. И така, не съм... В смисъл, аз съм си емоционален човек. Такива работи. Просто не го направих пред другите. В смисъл, да опитах се да се държа и като си останах, само си ми мина. Няма как. Не се смятам за жертва, ако смятах за жертва, сигурно ще се разплача пред тях да им стане жал за мен, неки такива. Аз не искам нито да предизвиквам жал хората, нито нищо. Затова и се скрих настрани, просто защото не искам излишно внимание. Просто аз си ги живявам по мой си начин нещата.
И толкова. Дидо си изля всичко. Дали това беше най-правилното нещо, напишете долу в коментарите. Също кажете дали Рон си е изчислила всичко и си е направила стратегията най-правилно. Вече всеки си е казал каквото трябва и участниците сами ще си преценяват как ще процедират. Кастингът за трети сезон тече. Благодарим на всички, които се включват. Очаквайте отговор до края на годината. А ние ви напомняме, че може да се включите в трети сезон, дори да не сте инфлуенсъри, като изпратите видео на casting@igrachi.bg. Също, вземете си книгата на инфлуенсърите на преордър и ще имате шанс да влезете като гости в къщата. Ще се видим, когато се видим. Чао! В следващия епизод ще видите... Ще ви представя как да направите две класически пици. Те носи в Kitchen TV. Астарони, мистерери, маригани. От дружба го правят също, но са ни по-малки карти, не знам. Нежно ли ти го пипа, колега? Лявата ръка, да. Да, о, да, котараче. Добре. Сетих се какво мога да правим, ако утре хубаво времето. Дай! Хайде, Ардис. Три, две, едно, скачай!